I got no fucking flashlight. What way? Спокойно ми стоиш, къде си с Джейсън Борн. What way? Аз съм за Black of Mars. Don't like whatsoever. Излиза от колата веднага. Веднага и заключва. Веднага е! Хайде бе, мане. Газ. Газ надолу. Газ надолу. Бързо е, искаш да дочи гетто, докато не пуша дисковите ли? Handle my business. There is nobody in the motherfucking car. А? Бог има, стой тук. Ей, пачавра. Ей, Бокук. Като ти дам на команда, ще слушаш, патър. Ей, Бокук. Майките ще иба просто. Кой тъпо псе, никъде не съм виждал. Ама никъде. Изчезва в морската градина, Бокук. Няма да лежиш, че 24-ка миндил. Майките ще иба. It's Compton in the house without a bounce. Какво каза? Какво става, Съншен, къде си? Аз съм долу пред вас, дай ми меча, ако обичаш. Ай, чао. Моето момиче ще дойде ми докара меча, лагерта, Рагнар и Ниджи. Ей, това е генгстър пич, нека те покук. Я бе мъртво папа на плестачи. С ган. Не виждам. Ивано, верата. Дай запалка. Ти дам един кур. Имаш ли запалка? Имам, ама няма да му я дам. Искаш да вземеш едно маваши от тук и те изпъна в крас. Дай запалка веднага. Веднага трябва да пуша. Ей, само посинеш. Тихо, не крещя. Слушай, Медилка, ти канеш хората с пъти 1 часа. Ти тъпа ли се една тъпа се правиш? Тихо бе, Бокук, тихо бе. Тихо бе, какво се смееш? Слушай, ей. Тихо бе, Изро. Стоиш пред на хората къщата, тихо бе. Мендил. Бай, тая ще уволня, брат. Взима я да шибаш нещо, не знам. Дърпа, да се маха от тук човек. Това и той Изрод не мога да трябва повече. Скоро ще се ходи до София. Не, закарай ти. Значи колко в София ми петък? Твърде, не мога да понаса повече. Спокойно, аз още ще не. Дърпа на някъде. Добре. Не ставаш. Казвам ти го, не ставаш. Твоето предаване приключва сега. Добре. Добре, няма проблем. Благуя. Да. Имам нужда от нови дискови. Handle my biz. Чуеш ли съм мукаш за ръпане? Да, маняк. По-муди. Калкан. Булката на Франкенщайн. Остави я на катедралата да поработи. Бачка. Да, бе. Може да ударя на чуна в цицата. Кутко, вижда ли са запалени дисковите, ма? Той свълник той. Тук подлеза.
Слушай, Пинко, ела в подлеза, педерас. Ела тук в подлеза. Юрий Бойка, педал. Бяхме от кухите малко и сега избягахме и паркирах пред вас, да знаеш. Добре. Ако дойдат, чакай, леко е. Извинявам Кой се. извинява? Почна да ти ката другата. Ох, чайче ми се. Дай ми мечено, дай ми мечено. Дай ми мечено. Ти ме разоръжи, ма. Тая ме разоръжи, брат. Кой говори там? Къс ти е педеран? Здравей, Вълчан Бойвода, как си, брадере? Готово ли? Коста бич. Чакаш нас за да се подмиеш, аген. Какво ще правиш? Възнамеряваш да го извършиш? За полиция мина ли? Полиция Национал гвардия цивил. Усещам акция. Те ли? Много хубаво усещане имаш, да не ти правят акция в задния двор, педерас. Какво да правим? Ще отида и аз възнамерявам да спа. Тая няма да е батай вечер, много ма дразни. Когато та дразнят, не и беше. Включвай. Вънка ще стоиш, куче бясно. Вънка, пред вратата, Костин Брод. Смешно е, иначе. Постоянно е смешно на тая глупавата, разбираш. Кухти нагоре не е смешно. То се чуди къде са фани, тя са хили отзад. Не, аз се смея. Тихо, Галя. Слушай, ама тихо, ма се буди тяхното. Просто ли си тихо? Сестра ми ще се будите и ще Абе, ви... да си много. Тихо, бе. Пах ти, Иди. айде. Айде. Няма, ще се чуя, няма. Спокойно, няма. Да, меча, ако влезеш, няма. Айде, всичко ми. Маняк ти пусна една вода, ми аз какво ще правя? Не е готово. Роузи, искаш ли да ти се изпикая вътре? Inside you. Здравей, маняк, защо пикаеш на тъща си на чимшира? Защото ти си един зет като мет. Копеле, мръсно, мирише ти дисковите кавал. О, майко, ела да помириш. Да слязах. Това е екшен голф. Я помириш ли? Даже няма смисъл да слизам. Аз като дода е така. Ето Дода, колега е да ли си от Костин Броди. Чухо, не се смей, влизай вътре, гаме се. Понякога имам чувството, че съм отново на 20 и като видя палка, искам да се преследвам. Те педерази много бързо ги взехме обаче. Handle my this. Get inside, bitch. Това не е просто голф, това е екшен голф. Колега, какво става? Ще пикаеш, а? Пикай, копен брос. Точно на рампата за инвалидите си. Ти също си инвалид, копеле. 7 пъти теб те освидетелства. Сега ви казвам, чао, колеги. Ще се видим в следващия епизод. It's gonna be very dynamic one.